Здравейте хора, аз съм Зимон БГ1, с мене Вали Пали. Както виждате, ето я. Ето я се видя. То сега ще махнем това за лицата. Ето ме и мен. Махам го, защото когато стрим не ми се вижда. Чао. Сега хора ще ви покажем изненадите. Няколко изненади. Първата изненада. Видя се малко от четвъртата, но няма нищо. Това. И ако минете през снимката, идвате точно тук. Честовете ни. Честовете ни. Едно и също. Не. Чакай ме. Чакай само да сложа нещата. Горе. Чакай ме. Нашия общ, с който може да бъркаме и двамата. Има нещо потърсяващо. Ще ви хареса много. Това са за спешни случаи. Следващата изненада не е нагоре. Аз ще се хвърля от замък. Чакай, че се видя малко. Видя се от другата изненада. Добре, да слизай. Моля те, аз искам нещо. Моля те. Кое се извършва тук? Да. Добре, айде. Аз тук чакам. Айде. Ако не сте виждали скина, ето го. Сам съм си го правил. Така, тръгваме. Чакай, че тази изненада ще се види. Така аз си закрих малко. Айде, тръгваме ли? На тук има нещо още по-потърсено. Изключително яко. Да, Валерия ще демонстрира колко високо скача това чудо. Ти подсказа какво е. Те не знаят. Но сега ще разберете. Те ще си помислят, че е слайм. А чупи го с кирката. Сега се махни, за да не видят. Обърни се така. Да. Так. И хора, елате, заповядайте. Навътре, само че ще пи това, ако ще изкарваш коня. Ето го. Нашия бистрогон, който не съм го кръстил, защото... По-добре ще по това. Да, и гонито, че да не се удари. Хора. Вижте го колко високо скача. Давай. Даже толкова високо. Добре. Хора, това беше една от нашите изненади. Искам и аз да го пояхам малко. Така. Чакай, че той кара някакси много трудно е сега. Като се удари е така. А защо аз като скоча не се ударим? Така. Това е странно, защото сигурно аз съм го опитал. Така, но няма нищо. Да го оставим тук да му се заредят сърцата. Вали запълни. Това беше много яко излизане. Хора, сега отиваме към другите изненади. Сега тази къща малко е такова с останалите огради, където коня преди седеше там, тук някъде. Аз остали съм бедомудри. Чакай, че тук ще се види от тази изненада. Това е дърво. И нещо очистваме и дърветата. Този клип. Айде, мама му. Така. Къде бяха персетата, че аз забравих? Ето ги. Нашите прасланчета. Хубави прасланчета. Ето ги. Към следващата изненада. Която е ето това чудо. Това е нещо като малка къщичка, където ще си сложим драга нега след години. И тук съм сложил нещо като фермичка. И Вали като беше нощ се хвърли от тази къща. То има ли следващи изненади? Не. Сега с Вали ще разчистваме дърветата. Чакайте да ви кажа. Тези дървета и ще си видим, когато ги разчистим. Пинг чао. Така справя тук някакви широки за 100 пясък. Така още не съм разчистил едно дърво. Защо го бориш, като не снимаш? Снимам, почнах. Защо? Защото не ми се разчиства без камера. Сега ще разчистим това дърво. Всъщност този клип може да не кажем чао. И може да спре Валино, защото правихме един доста дълъг клип на Моби на Лига. На Моби Лига.
Аз вече почти разчистих това дърво. Аз вече почти разчистих. Ето ни, очистих си моят дърво. Сега тук ще засада саплингите. Така, Бали, ето я там, чисти. Къде си ти? Горе съм на планината. След малко ще се хвърля от планината да умра. И сега ще видите успоредното летене. Чакай. Плиз. Трябва и аз да гледам. Само да си разчистя. Моля те, чакай. Да, бе, чакам. Къде си? Ето ме. Не те виждам. Ето ме! Да. Ебания! Жив съм. Сега оставаше само някой да ми пише. На Вали звънат. Да, това е много тъпо. Валерия, на тебе ти е пълен на инвентара. Дай, че събера малко от дървенцата. Не бе, дай си ми ги. Не мога. Дай ми дърветата. Абе, не мога, бе, Дай човек. ми дърветата. Аз ще ти дам 32. Дай ми дърветата. Не мога. Дай ми дърветата. Не мога, аз ще ти дам 32. Няма да Ами, добре. Ела да си ги разпределим по чест. Не. Ама, Не. аз имах 25, а станаха 32. Пука. Аз трябва да ти дам толкова, че да станат 25. Ела си ги раз... Няма ти дам 32, бе! Ми дай ти толкова взех. Не взех. Колко взех? Не знам, аз имах 25, аз това си се кълна. В себе си се кълна, че имах 25. Ела, ще ти ги сложим в честа. Точно 9 дървета съм ти взел. Да, бе. Толкова съм ти взел, бе. Нямах толкова, много повече бях. Не, аз не съм взел тези, дето бяха от теб. Точно тя взе. Тези, които бяха... Не бяха у мен, а бяха на земята взе. Да, съм взел само 9. Не си взел повече. Добре, ела си ги вземи. Чакай, бе. 10 съм бил взел. 10 съм бил взел. Така, 10 съм бил взел, в честно съм ти ги оставил. Искаш ли накрая на клипа да направим бой? Добре. Връщам се след успоредното ни чистене. Така вижте. Вече няма нищо. Ето, тук си е празна пътеката. Тези прасета няма да ги разчистваме. Няма да го местим. Да. Така, къде е Бали Пали? Ето я. Намери замъка, нали? Аз идвам. Та, хора, пишете в коментарите. Всъщност ще питам аз, Бали Пали. Да качвам ли клипове без теб? Не. Не, няма да качвам. Това се изсърва само за нас. Ма ще правя неща. Мисъл, това с прасетата, аз го направих. Къде си ме оставил? Това законя тя го направи. Какво? Ето ги. Добре, айде, аз трябва моето да си ги обработя. Моето дърво трябва да си го обработя. И да си го сложа в чест. Не бе, човек, бе, това дърво, дето отиде по тебе, повечето е мое. Да, знам. Аз се чуда какво е това. Да, защото на мен беше пълен инвентар. Имаш още малко. То отиде у мен. Да, хвърляй. Ще го вземеш. Аз го взех. 20. Чакай сега първо да си сложа 6, това 64. Така, готово. Искаш ли да си направим рафтове за книги и да ги сложим горе на това, най-горе? Искаш ли, бе? Валерия. Аз имам да сложа нещо в нашия чест големия. Чули? Така, това... Какво да правя от това дърво? Искаш ли да ти го дам? Не. Аз имам прекалено много в чест. Аз не знам какво да го правя. Я бръкни в моя чест да видиш колко много обработени имам. Аз имам прекалено много. Аз ще направя рафтове за книги и ще ги сложа най-отгоре. Всъщност как се правяха рафтове за книги? Аз трябва да си взема и книгите. Те в честа.
И сега ще си правим рафтове. Ето, аз мога да правя само 3. Ние откъде ще вземем книги? Аз имам. Без искам? Виж, ела. Аз имам вече 3 рафта. Добре, чак само да си взема такива. Ще направим, ще изкопаем нещо, в него ще направим за книги. Да, добре, айде върви го изкопавай. Малъче. Айде, добре, ще се видим, когато Вали Пали го изкопа, защото скоро ще ми свърши паметта.